Купуването и продаването на гласове е престъпление. Актьора Евгений Будинов. Здравейте! Искам да ви кажа, че за мен е истинска чест и отговорност, че съм тук пред вас. Вие сте страхотни. Аплодисменти за вас! Сигурен съм, че може да пляскате за вас повече. Както разбрахте, аз съм Евгений Будинов и за мен е истинска чест и отговорност да ви поздравя от форум Джон Натанасов в София Тех Парк. Този следобед ГЕРБ открива официално предизборната кампания в трите софийски многомандатни избирателни района. Започва битка, в която се изправяме срещу апатията, политическото празнословие и откровенните лъжи. Започва битката за София. Започва поредната битка за България. В тази надпревара се включвам и аз. В тази борба се включи и Калин Вельов, който чухте преди съвсем малко. Както се вказва, в тази битка трябва някой да бие барабана. Аплодисменти за Калин Вельов! Наистина много се вълнувам и ако направя някой лапсус, моля да ми простите и да ме аплодират. Виждате актьор, който проси аплодисменти. До тук са шегите. Време е за сериозна работа. На 26 март българите отново трябва да изберат дали да се подадат на популизма или да изберат нас, хората, които предлагаме реални решения за България. През годините ГЕРБ доказа, че е единствената национално отговорна партия. Управлението на двата кабинета Борисов, както и кметовете по места, не само изградиха и обновиха инфраструктурата, те създадоха истински възможности за развитие на много българи. Силните фигури от ГЕРБ пребориха тежкото наследство на политическите опоненти, запазиха гражданския мир и направиха така, че гласът на България да се чува в Европа.
Да продължат всичко това очакваме и от кандидатите в листата на 24-ти многомандатен избирателен район. Нека посрещнем подобаващо Мартин Атанасов, Теодора Димитрова, Даниел Костов, Станислава Стойнова, Цветан Тодоров, Елизабет Петрова, Цветомира Георгиева, Теодора Донкова Сарафова, Драгомир Агайн, Албена Събева, Весела Щерева, Васил Йорданов, Стефани Михайлова, Борислав Борисов, Петър Манолов, Георг Георгиев, Калин Вельов, Йорданка Фикерлийска, Евгения Алексиева, Валентин Радев, Тома Биков, Джема Грузданова, Георги Марков. Силни аплодисменти и за водача на листата в 24-ти МИР, успешния финансов министър от кабинета Борисов 2, Владислав Горанов! Скъпи приятели, уважаеми господин Борисов, уважаеми колеги, много млади и интелигентни хора застават днес до мен, за да защитим силата на ГЕРБ в центърът на София. Започвам с няколко думи за християнският празник, който днес всички почитаме. 7 седмици преди Великден Православната църква празнува неделя сиропусна или сирни заговезни или прошка. В този ден политиците вероятно трябва да поискат прошка от всеки един български гражданин за гласа, на който претендират. Простете за всичко, което не сме направили и имайте доверие за всичко, което сме направили. Няма нито една политика, заради която в последните 10 години ГЕРБ да се срамува. Предлагат промяна. Ключовата дума днес на нашите политически опоненти е промяна. Кое да променим, колеги? Високи икономически растеж ли, който постигнахме? Стабилните публични финанси, които постигнахме? Увеличението на доходите, което постигнахме? Развитието на държавата, която за предходното 3 месечие беше втора в Европа по растеж. Това ли искат да променим? Това няма да го променим. Това не е промяната. Ценностната система на партия ГЕРБ не може да бъде променена. Ние вярваме, че само инициативният и образования български гражданин има шанс да успее. Затова един от водещите ни приоритети е образованието. Той е ключът към по-добър и по-ефективен растеж. Няма да ви презентирам програмата. Нямам и ораторските качества на Жоро Марков. Но съм сигурен, че с отборът, който ГЕРБ вади в София, ние можем да надградим всичко, което правихме до тук. Промяната, която ни предлагат, е фалшива. Вълкът кожата си мени, но нравът не. Вижте и преценете. Луканов, Жан Виденов, Станишев, Орешарски. Не ми се иска да добавяме името на Нинова в неуспелите премиери. Затова да си вземем полагаемото на 26 март. Благодаря от ваше име. Моля за още аплодисменти, защото те наистина ги заслужават. Благодаря ви.
Продължаваме представянето на листите в София с 23-ти многомандатен избирателен район. Моля, посрещнете на сцената силните кандидати на ГЕРБ под номер 11 в бюлетината. Васил Михов, Полина Петрова, Диана Цекова, Светослав Казаков, Димитър Хаджи Котев, Анна Манчева Димова, Христо Паскалев, Димо Василев, Деян Петков, Борислав Пелов, Веселин Ковачев, Лилия Борисова, Димитър Русенов, Георги Николов, Георги Георгиев, Антоний Кръстев, Павел Савов, Атанас Бояджиев, Лиляна Друмева, Пламен Църноречки, Кръстю Кривов, Зорница Русинова, Емануела Спасова, Мария Илиева, Александър Иванов, Валентин Николов, Теодора Георгиева, Данаил Кирилов, Милена Демянова, Александър Ненков, Димитър Главчев. А сега да посрещнем с аплодисменти и водача на листата на 23-ти МИР, един от най-добрите министри в двата кабинета Борисов, човека, който осъществява успешно връзката между България и Европа, Томислав Дончев. Уважаеми колеги, скъпи приятели, на днешния ден се иска прошка и аз трябва да ви поискам прошка. За всичко сторено и несторено, за всяка волна или неволна грешка. Защото в политиката, освен неграмотността и нерешителността, най-тежкия грех е увереността в собствената непогрешимост. И често от този грях са произлизали най-големите бели. Нормално е, когато има избори, да се вика победа. И аз няма да пропусна да го направя, но искам да ви кажа нещо друго. В тази борба или състезание, кой както го приема, на нашите опоненти им е по-лесно, защото те имат за цел да се стремят само към победата. Нашата цел е и нашата задача е много по-тежка. Освен да се стремим към победата, ние имаме и други предизвикателства. Първо, ние трябва да докажем, че сме по-добрите, а не че другите са по-лоши. И второ, борейки се за победата, борейки се да докажем, че целите и принципите, в които вярваме, са по-добри и заслужават да бъдат прилагани, ние не може да си позволим да лъжим хората, не може да си позволим да инвестираме в популизъм и не може да си позволим да храним страховете на хората. Ние трябва да останем себе си. Ние имаме задачата да съхраним разума преди и след стремежа за победа. И това прави задачата ни много по-трудна. Убеден съм, че освен стремежа към победата, ще успеем да се съхраним. Защото това не са нито първите, нито последните избори. И според мен, Негово Величество избирателя жестоко ще накаже всеки, който се опитва на всеки отделен избор или през година или две да излиза с различна физиономия. Ние сме ние. И имаме силата не днес да бъдем нещо радикално различно от това, което сме били вчера. Ние имаме силата днес просто да бъдем по-добри. Победа! Благодарим на господин Дончев и кандидатите от 23-ти многомандатен район. Аплодисменти отново за тях. Реални решения за България. Това предлагат всички кандидати на ГЕРБ под номер 11 в бюлетината. И само се замислете. Останалите политически партии ще заложат на дипляни, плакати или клипове.
ще използват социалните мрежи и ще се опитват ежедневно да наложат идеите си на избирателите. ГЕРБ е единствената партия в страната, която може да покаже безспорно добри резултати от работата си. Построеното от ГЕРБ може да се види. Да се види. Лапсус, моля за аплодисменти. Благодаря. Наистина построеното от ГЕРБ може да се види. Политиките на ГЕРБ дават резултат, който все повече българи могат да оценят. И най-важното, единствено ГЕРБ се учи от грешките си. Затова се иска достоинство и мъжество. Такива качества притежават и кандидатите от 25-ти мир. Нека да посрещнем на сцената Кристиан Енчев, Деян Нинов, Любомир Вангелов, Лилия Тиркова, Тодор Тодоров, Боян Александров, Васко Миховски, Мериан Конярска, Найден Манов, Бойко Вълков, Стефан Церовски, Димитър Узунов, Лидия Бочукова, Антония Петрова, Костадин Костадинов, Силвия Селимова, Ивайло Петков, Христо Гаджев, Красимир Ципов, Евгений Будинов. Не го познавам. А, това съм аз. Благодаря. С гордост мога да заявя, че аз също съм в листата на ГЕРБ. Осма в листата Анна Александрова, Румяна Бачварова, Снежана Дукова, Антон Тодоров, Лъчезар Иванов, Станислав Иванов и Теменушка Петкова. И не на последно място, аплодисменти за водача на листата на ГЕРБ 25-ти мир, най-успешният министър-председател след тоталитарна България, лидера на политическа партия ГЕРБ, Бойко Борисов. За мен е наистина чест. Днеска е ден за прошка. Прощавайте, ако с нещо сме сгрешили. И аз към вас, и вие към мене, но преди всичко към българския народ. Защото винаги сме се опитвали да направим най-доброто, дали винаги се е получило. Във всички случаи е било неволно. А Господ прощава неволните грешки. Надявам се го направи. Идам сега по Струма, ама не по тази, която познавате. От Сандански до Кресна минах цялото трасе, вече на Чакъл. 2018 година и това ще е готово. И въобще, понеже това е поредното нещо, което сме направили, ама не само ГЕРБ, българския народ. Защото много упорито и усилено напоследък се опитват да наложат тезата, че нещо много лошо има в държавата. И ако дойдат най-лошите, то ще стане добро. То има това една философска максима, която няма отговор. И хората продължават да се питат, лъжа ли лъжеца, когато лъже или казва истината? Който отговори на този въпрос, ще му пише частица. И в цялата тази работа си спомням как изглеждаше полето по река Марица, преди да стана магистрала, преди да станат джепелини. Да. Сега днеска видях калта как се постига резултат. Като бях кмет, тук имаше едни грозни, стари, събрани, изоставени казарми и пустош. Сега като дойдохте, видяхте как изглежда бизнес парк. Такава беше около Връсното. Така беше около Люлин. Така беше Цанков камък. Само преди няколко години е било, бе. И понеже нашето е много видимо, много направено,
И това е успех на народа, защото народа с своите знания, умения, работници, инженери, конструктори и водени от нашата политическа воля в случая, е постигнал и метро, и този растеж, който колегата казва. 3,8, но той вече е 2,5. Той вече не е най-големия. И трябва да ви кажа, че нашите цифри няма да излезат верни. Защото аз мога да имам много грехове, но не мога да лъжа. И тези цифри, които даваме, ако така пада икономическия растеж, няма да мога да ги изпълним. Виждате, правителството се занимава в момента, без да знаем на кого е това правителство. И много усилено се опитва да ни кажат, че трябва да отиваме да се караме някъде да правиме сира на хората само с председателя на БСП, без екипи, без хората да видят кои са министри, кои ще изпълняват тези политики. Премиера има политическа воля. Той трябва да каже тези и тези приоритети. Партията ми, която ръководя, ще ги отстоява в парламент. Там нататък финансисти, икономисти, експерти, те стават министри, замминистри, те движат държавата и това е в силните държави. Не искаме този дебат да го превърнем в махленска свада, защото познаваме ги госпожите там какви са от 10 години. Добре, ще го превърнем. Но нашия проблем не беше и не е дали ще управляваме или ще дойдем на власт. Това ни различава с всички останали. Връзката на ГЕРБ с народа, като народна партия, избрани хора от народа и ни даде на тази възможност, ние при първото разклащане на доверието в нас веднага връщаме властта на народа. Аз нямам дебат дали искам да съм премиер, дали искам ГЕРБ да е на власт. Защото ние имахме 140 депутати в парламента. Както Валери Симеонов правилно каза. Но ние усетихме, че не всичко, което правим, е добро. Загубихме връзката и сега се дръпнахме назад да се огледаме, да си направим нови решения или да надградиме това, което правим и да се явим и да кажем, ако ето това ни харесва, народа ни гласува. Аз не искам БСП да гласуват за нас. И те няма да гласуват, както и ние няма за тях. Какво могат те да ни кажат? Какво построено ще ни покажат? Какво решено като проблем ще ни покажат? Ми два пъти бяха на власт. Ако искаха да са строили Белене, Южен поток, или лъжите, като ги повтарят по 10 пъти, мислят, че хората ги разбират. Проекта Южен поток го прекрати Драго Стойнев, пощальона. Той го занесе писмото в Брюксел, ако си спомняте. По времето на мандата на БСП. Я идете на техните събрания да видите какво говорят. ГЕРБ спря Южен поток. ГЕРБ спря Белене. А те бяха два пъти на власт, що не го строиха. Сиречени опорни точки и само това. Излезе техния замминистър сега, министър на земеделието. И каза, няма спряна програма. Тя просто е свършила. Вчера слушам на тяхното откриване. Излезе истина, че ни спрели еврофондовете. Затова искам експерти да дойдат и да извадат, да покажат документа, да кажат на уважаемите журналисти или на уважаемите зрители. Това просто не е верно. Даде, ако има експерти с листята, които да вадат и да показват, няма да стане кавга. Те няма какво да покажат, на тях им трябва кавга. Народа да се отврати още повече от нас. И това има опорната точка. Лъжа, лъжа, лъжа. Ето тук ми дойде вече, да, като дойдат изборите, кои са сигурно 11-ти, 12-ти, на които участвам, едно и също. Тъй ги е страх, искам пряко, като мъже, да се биеме, да се пребиеме. Едно и също. Станишев Милин едва ходеше покрай мене, той искаше да се боксира един, искаше друга да се бие, трети иска да се бори, четвърти... Абе, хора, ние не сме... Ето тук имаме
артисти, имаме спортисти, имаме хора, които... Това има работата. Ние имаме претенциите да сме политици. Имаме претенциите да кажем какво ще направим по-добро за хората. Като искаш да даваш повече пенсии, ще кажеш как ще пребориш контрабандата и с кои. Веднага ще го приемат. Примерно, ако Кирил Добрев е вътрешен министър и той поведе борбата с контрабандата, ние ще сме спокойни. Ще кажем добре, така е. И затова искаме да ги видиме. Те се обиждат, че искаме да ги видиме. Когато ние спечелихме 2009 или коя година беше? 2012. Втория път. Когато си направиха правителство, въпреки че бяха втори с мандата на БСП. И какво направиха? Изкараха Орешарски, Чобанов, знайни и незнайни герои. Сега уж спечелиха изборите, толкова много парадираха, че ги спечели, че когато дойде да се прави правителство, казаха, а не искаме да участваме в него. Що? Защото знаят, че покажат ли си кадрите. Новите им лица са на по 70-80 години. И то са кръвопийци бащите им. Не се да кажеш някакви хора. Това са им лицата. И другите са номенклатурните кадри, вече внуци и синове подред, които карат. Окей, тяхна работа са. Не се бъркаме в тяхната партия, си правят каквото искат. Нито в която и да било, ама те искат да се бъркат в нашата. Дават ни оценка. А нас интересува само оценката на народа. Ние прошка и обяснение имаме само пред тях. Те ни взимат, те ни свалят. Затова искам да помоля всички много внимателно, много толерантно, с търпение. Целта им е да ни вкарат в игра на окалване, нали, за да... Защото там са по-добри. В една такава битка ти лъжеш, ти крадеш, ти се биеш или викаш, никой няма да се сети как е изглеждала Струма преди, или Люлин преди, или ако щеш София, ако щеш е то технопарк. Разликата е колосална. Кое ще ни покажат? Чинията на Бузуджа? Кое? Питвам се да се сета. Добронамерено се опитвам да се сета. Даже и техните построени магистрали не са си поддържали, а са били 5 пъти на власт от 90-та до сега. И всичко трябва да се обясни само за тези 2 години. Айде бе, да направим прочит. Дълг. Окей, Горанов ще излезе, ще го обясни на финансов език, защото на финансов език, когато го обяснява, получава най-големите награди. Точно за тази операция. И парите са в резерва. Ама ако се караме аз и някой друг, финансистите ще кажат, те с пък какво разбират от финанс? Ще опоручиме всичко. Това се иска от нас. И нашия проблем не е, повтарям, идването на власт. А какво ще правиме, ако трябва ние да управляваме? С кой ще го правиме? И какво ще се случи, ако ние не сме в управление? Това са нашите въпроси и отговори. Така че желая ви успех и при всеки един човек да се опитате да кажете това, което има в нашата програма. Желая ви успех! Три района, една столица, цяла държава. Ето така можем да формулираме целта на ГЕРБ в тези избори. А можем да я формулираме и с една дума. Победа. Победа за ГЕРБ е победа за страната. И тя е невъзможна без доверието и усилията на всеки един от вас. Затова не забравяйте на 26 март да оцените единствените политици, които предлагат реални решения за България. ГЕРБ, номер 11 в бюлетината. Приятна вечер и благодаря!
Купуването и продаването на гласове е престъпление.